Казвам се Златка Петрова, работя като финансов директор в Санотех. В компанията съм от самото начало, от 2012 година. С Санотех се избрахме взаимно, беше любов от пръв поглед. Развиваме се и растем заедно от самото начало. Най-ценното качество, според мен, е да не спираш да се развиваш и да работиш върху себе си. Всичко друго се научава. Старая се непрекъснато да работя върху себе си, върху предизвикателствата, които срещам. Аз самата имам ментор, с който работим дълги години. Тя ми помага да разбивам границите там, където съм си ги поставила и да слагам спирачки там, където не съм спряла. Моята тайна за успех е, че всъщност каквото и да правиш, трябва да се забавляваш. Трябва да ти е леко, да ти е хармонично, да ти е хубаво и да се радваш на това, което правиш. Всеки ден ме мотивират всички хубави хора, с които работя. За да си успешен, трябва да усещаш хората, с които работиш. Да се интересуваш от тях не само като професионалисти в професионален аспект, а и изцяло като личности. Кой какво му харесва, какво не му харесва, къде е добър, къде не толкова. Ако срещна Злати преди 10 години, ще й кажа, че не всичко е на всяка цена, а че може да го кара по-леко и да й е добре. Моето дете, ако го питаш с какво се занимавам, ще каже: мама прави пари и работи за Калоян. В момента това, което ми е на фокус, е всъщност това как да бъда по-добра майка. Както в нашия сектор, така и във всички останали сектори и всички хора, не само дамите, първо, че трябва да са трудолюбиви и да бъдат щастливи, да се забавляват с всичко, което правят. Карай по-леко. Нищо не е толкова жизненно важно.